Баща ми казва, че аз съм и за момиче, и за момче. Че какво да си кажа, като си няма момче? Гониш ли ме? Аз ли? Се загледаме, Бошлю. Знаеш ли кой е Шарко? Като гледам какво си поръчал, голяма сватба се задава. За този отцъкани ли ще на женето? Я да мълчиш. Усмихни се веднъж, дъщеря жениш. Какво ще направиш? Сега се връщам. С когото си побегнал, негова си. Спасявай се, момче. Лошо ще стане. Утре решавайте какво да правите. За тринато към място няма. Той направи, че никой няма къде да се тене. Къде е дъщеря ти? Тръгвай, че главата ти отсичам тук пред всички. Аз си доведа. Този свят човек само едно може да научи. Как да носи греха си.